И здравей, бокси, YouTube. След това. И днес ще играем Minecraft. Ще се довършим една къща. И спира направо, защото ми е било кога ще пуска Minecraft или когато снимам. Последно, че се чувам така далеч. Просто малко съм болна. Да. И след малко се връщаме. Тук са хора. Нещо са ето край са. Спира пауза от много малко, ай чао. Това хора, мисля, че този клип ще може... Не е Minecraft. Защото нещо става с компютъра ми. Тук като си мило, преди не е само така. Надявам се да ви е харесал и за път ще снимам много. Ей, чао хора! Надявам се да ви е харесал.